Здравейте! Днес ще ви представя нашата най-продавана прахосмукачка на Dedra, а именно модел 6609 за сухо и мокро почистване. Прахосмукачката е с филтър клас М за най-добра филтрация и улавяне на най-фините прахови частици с мощност от 1600 W и е с автоматично изтупване на филтъра на всеки 20 секунди. Разполага с вградено дистанционно намъркуче, чрез което може да увеличавате и намаляте мощността на машината във всеки един момент. Разполагаме и с контакт за включване на електроинструменти до 2000 W, което я прави идеална за шлайфане, фрезоване и почистване на строителния обект. Още една подробност, мотора на машината е с медни намотки, което я прави изключително надеждна, също така получавате и 3 години гаранция. Можете да я поръчате от нашия сайт на instoshop.bg или да ни посетите в Асеновград, за да я тествате и да се уверите сами.